Кейнсианската икономика вярва, че пазарът не винаги е прав и рационален и понякога има нужда от шамар, за да се събуди. Предимствата на тази икономическа система е, че омекотява кризите, т.е. когато пазарите се сринат, правителството се намесва, държавата печата пари и стимулира икономиката, за да предотврати масова безработица. Тази система е силно социална, защото държи на държавно разпределение на разходите и поддържа социални системи, здравеопазване и образование. Минусите обаче са плашещи, защото носят последици, каквито малцина хора могат да предвидят, а още по-малко да се подготвят за тях. Постоянното стимулиране води до астрономически държавни дългове, които в крайна сметка водят до горещи военни конфликти, както държавни фалити и кризи. В тази система се наказват спестяващите и се подканват хората да поемат все по-големи рискове, за да поддържат нивото си каквото е било до сега. Не е случайно хазарта е на почет, имам цяло видео и на тая тема. Друг минус е поддържането на зомби компании, т.е. на фалиращи бизнеси, които пречат на икономиката да се изчисти от неефективни играчи. Т.е. в тази система кърлежите и корупцията се навъждат доста лесно.